Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Преди около месец ви представих една рецепта за бързи буркани от свинско месо, как да си направите. И много зрители от вас писаха, че искат да си направят и от телешко месо или от говеждо месо. Затова реших извънредно да публикувам един такъв филм за производство на телешко месо в буркани. Той има някои специфика в разлика в това, което е с свинското месо, и това ще ви покажа сега. Първото нещо, което се отнася до месото. Забележете, скъпи приятели, че тук има най-различни, това е от гърдите, това е от бута, това е от страницата, най-различни такива изрезки. Няма никакъв смисъл да взимате някакви скъпи елементи, да режете да слагате в буркани. По-добре някакви такива изрезки, някакви парчета, които са останали, защото няма смисъл това хубаво месо вие да го използвате, да го режете в тия буркани. А който, разбира се, си има собствени животни или има някакъв достъп до месо, да сложи каквото пожелае. Затова ви казвам, вземете месо да бъде нарязвано някакво, нали, то има значение и цената, защото това месо е доста по-ефтино, отколкото ако купа някакви елементи и взема да ги режа. Са така или не ще се накълца месото в бурканите, по-добре да бъде разнородно, да има от различни части, така ще бъде, ако щете, и по-вкусно. Първото, което трябва да направим, тук имам 2 кг и половина точно това месо. Първо да го нарежа на малко по-малки парчета, за да може, нали, по-лесно да влиза в бурканите. Ако има някакви големи ципи, тук твърди, трябва да ги отстраните, а и да ги оставите, не е фатално. Те, ако не се сготвят след това, винаги може да ги отстраните в последствие. Горе-долу на такива парчета, ето вижте, това е месо от гърдите, шаренко, има и мазничко, просто не е хубаво да бъде много сухо месото или много мазно. Затова, ако вземете изрезки, както направих аз, хем ще ви бъде месото разнородно, хем ще ви бъде икономически по-изгодно, защото, нали, за това се прави. В крайна сметка, да не си купуваме от магазина. И така, месото вече е нарязано. Тъй като е 2 кг и половина, съм му измерил точно солта за 2 кг и половина. Този път ще сложа малко повече, по 18 грама сол, защото, нали, ще остане по купата, тази сол по-добре ще се впие, и затова някой дори слага 20-22 грама сол, аз ще сложа 18, разсипваме солта. Черен пипер на вкус, кой колкото желая да се сложи, аз слагам едно към гьотворе. Малко червен пипер, домашен червен пипер за цвят, така. И по една чайна лъжичка желатин, пълна на килограм месо. Ако искате желатин, може да не слагате. Има шанс месото да се стегне само, без желатин. Ето, това е абсолютно достатъчно. Така, след което замесваме месото с подправките, солта, желатина. Трябва хубаво месото да попие. Имайте в предвид, че това месо е по-дълго време се готви, то е, нали, с повече съединител на тъкан, и не може да рискуваме така, както свинското месо направихме миналия път. Тук иска малко повече внимание, не че кой знае каква работа, но все пак. Месото вече е разбъркано, готово, оставаме го за около 1 час да може да попие солта и подправките, и продължаваме нататък. Време е да подготвим бурканите. Аз пак 7 буркана ще направя, колкото хваща моята тенджера, 5 по-малки и 1 по-голям. На дъното, както обикновено, слагат няколко зрънца черен пипер. На око, колкото решите, толкова сложете. След което слагаме по едно листо дафинов лист на дъното. Тук ще сложим вече по-голям буркана. Трябва добре да се натъпче месото, като се стремите, ако имате мазни парчета, те да бъдат в горната част на буркана. Като налиете един ред месо, е хубаво да, така, да го добре да го натиснете. Натъпкахме месото в бурканите,
Вадим където има въздух с плечката китайската на место на месото. Не забравяйте, че трябва да има свободно място, да остане поне сантиметър и половина от буркана, за да има месото къде да се разширява, иначе бурканите ще станат бомбаш. Доливаме вода. Ще вземе съвсем малко вода, колкото вземе. Водата е изключително важна, за да се запази месото и да стане вкусно, разбира се. Натискаме водата да слезе, да отиде навсякъде. Наложи се да подменя един буркан, защото ми остана малко месце. И сега се събра точно в малко по-големия буркан. Тъй като, скъпи приятели, миналия път, като правих бурканите с фингърското, имах проблем с един буркан. Отпусна капачката. Капачките са нови, но нещо не са достатъчно добри. И затова ви показвам един друг стар начин. Миналия път ви показах с фолио, сега ви показвам един друг стар начин за подготовка на капачките. Значи слагате ги в топла, но не гореща вода. Около 60 градуса за около 10 минути, за да се отпусне, уплътнените да се отпуснат и по-добре да се затварят. А през това време ще избържем гърлата на бурканите. Както ви показах миналия път във филма за бурканите с свинско месо, ето вижте, то се показва какво е имало. Трябва да се избържат добре гърловините там, където прилягат капачките. Ето вижте пак, защото тези остатъци компрометират доброто затваряне на капачката на буркана. Измина времето за затопляне за капачките, поизбърсваме всяка капачка и затваряме. Затворихме капачките. На дъното на тенджерата съм сложил една кърпа, съм постлал. Сега нареждам бурканите. И сега ще видите каква е основната разлика в приготвянето на консерви от говеждо, за разлика от свинско месо. Във водата, в която ще врат бурканите, трябва да сложим сол, морска сол. Тук съм измерил 200 грама за между 4 и 5 литра вода. Тази сол ще разтворя в топла вода и ще изсипа тази солена вода да врат бурканите там. При това положение, вместо водата да ври на 100 градуса, ври в зависимост от солта, от самата вода и така нататък, между 108 и 115 градуса. При тази по-висока температура много по-бързо се убиват бактериите и дори техните спори. И няма нужда да се върят бурканите, както някои върят бурканите с говеждо или с телешко месо по 6 часа. В тази купла наливам вода с температура 60 градуса. Водата е 2 литра. И после още толкова най-вероятно ще ми трябва, дори да е малко повече, за да покрия бурканите. Първо обаче трябва да размеся, да разтворя тази сол. Иначе в предприятията е много лесно. Там използват автоклави под налягане и нямат никакви проблеми. Но ние трябва да приложим някакви хватки домашни, за да ни бъде по-лесно. Така ще спестиме поне 2 часа варене и месото ще бъде по-меко. Разбира се, който иска, може да го вари 5-6 часа, докато се разпадне, докато стане на пастета. Това си е ваше решение. Остана малко неразтворена сол, но ще я разтворя в следващото количество вода, което ще налеем. От тук нататък, след като водата заври, при леко бълбукане, консервите, бурканите трябва да врат между 3,5 и 4 часа, както прецените. Ако искате 3,5, ако искате 4, но това е минимум. Там нататък, ако искате си ги варете 5 часа ваша работа, просто аз ви казвам кое е необходимото, за да бъдат консервите готови. Включвам се отново, драги зрители, защото забравих да ви кажа, да ви напомня всъщност, че бурканите трябва да бъдат покрити както за тези долните, около 2 см с вода, така и горните. Ако водата по време на варенето на бурканите изври и остане по-малко, ще долеете врява вода, така че да не намалява температурата. Бурканите
вряха 3 часа и 45 минути, след което изключих котлона и оставих да изтиват в водата така както са. След което ще ги извадя, ще ги оставя да стегнат и продължаваме нататък. Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями, след сваряването на нашите буркани. Вече ги охладихме, изтинали, охладени, вижте как хубаво се е стегнало вътре желето, как са желирани. И сега вече е време да ги опитаме. Отваряме този буркан. Не знам дали усетихте, дали чухте как едно такова специфично съскане при отварянето, което означава, че буркан е добре вакуумирал. Ето вижте за това, което ви казвам, че месото беше до ръба, а сега се е изкачило по-нагоре и има опасност да подпукне капачката и да се развали месото. Вижте колко добре мазнинка тук се отделила мъничко, без нея не може. И сега ще извадим да видим какво сме направили. И ще погледнете каква красота. Просто всичко си е на мястото. Месото, желето, черния пипер. Тук има още малко желенце в буркана, ще го уберем и него. И сега вече опитваме. Първо от соса. Желирания, искам да ви кажа, че е нещо невероятно вкусно. Вижте месото как добре е овряло, няма нужда да се реже. Достатъчно е с виличката. Вижте, погледнете. Телешко месо, страхотно. Искам да ви кажа, че просто се топи в устата. На вкус, на сол, страхотно. Сега, това не е край на филма, искам да ви покажа още нещо. Така, предварително измих и нарязах няколко картофа, които сложих в тази тавичка. И сега към тези картофи ще прибавим месото от нашата консерва. Отгоре слагаме където колкото може равномерно от желирания сос, той ще се разтопи по време на печенето. В бурканите сложих малко гореща вода, за да се разтопи останалия желатин, да може да го използваме. Не повече от 50 мл. Посоляваме малко картофите, защото месото е солено. Слагаме малко черен пипер. Подправките да бъдат същите и да не са, няма значение. И малко червен пипер. И малко любима подправка. Кой каквото иска или може да не слагате, няма абсолютно никакво значение. Месото слагаме в предварително загрята фурна на 180 градуса за не повече от половин час. Така, и забравих да ви покажа нещо много важно. Преди да сложите ястието в горещата фурна, просто сложете малко върху картофите някаква мазнинка, защото така ще бъдат по-вкусни. Аз слагам зехтин. И така, скъпи приятели, както виждате, ястото вече е изпечено, готово, пече се половин час. Може и повече да се запече, но аз мисля, че няма смисъл. Картофите са готови, месото беше предварително готово. Вижте как апетитно изглежда. Ето тук има даже и сосче отдолу, погледнете. Месото е просто супер. Още е доста горещо. Първо ще опитам месото, защото е тема на този филм. Погледнете. Дядо ми казваше мехлем. Така добре е сготвено, нищо не му липсва. Сега да видим картофите. Печени картофи, поели са от соса, от вкуса на месото. Получило се много добро ястие. Видяхте как бързо може с един такъв буркан да приготвите ястие. За двама, за трима дори човека. Дойдат ви гости, изненадващо. Или не ви се готви, просто слагате във фурната и изпичате и готово. И накрая искам да ви кажа, че направих изчисления. Това месо, което купих, с всичко останало, бурканите са си мои, ги имах по-рано, както и капачките, не съм ги смятал. Значи между 3 и 4 лева излиза един такъв буркан телешко месо. Направете сметка колко струва телешкото месо на магазина или пък такива буркани каква цена имат и ще видите, че има много сметка от една такава операция. Ако ви е харесал филма, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!